трябва да правим нещо. Ние не го викаме в изповедаването да му се скараме, що ни разваля любовната история, а просто наблюдаваме живота. Един човек тръгва към някой и приятелите му казват прави или не прави. Ние наблюдаваме какво се случва. Съответно, ние казваме един факт. Гледаме по някакъв начин, като да разкриваме хората. Факт е, че имаше някаква... То не е манипулация. И друг път има. Не толкова явно. Просто няма регламент с лимит. Всеки може да си вземе една карта и да пусне повече SMS. Сигурно някакви роднини го правят. Понякога участника не е виновен. Но трябва хем да сме коректни към хората, да го кажем, хем пък да не бъде демонизиран участник, защото теоретично той може да не знае, да не е виновен. И този баланс в предаването не е лесно да се прави за всяко нещо. Както, например, Ваня от тях доста интелигентни и знае въпрос. Нейните въпроси бяха по-лесни, даже бяха по-трудни, отколкото на Пламен. Но сме длъжни след заявката от конфликта и на нея при заявката, че много знае, нищо да видим така ли е. Може да се каже, че е вярно, може да не е. Миша Шамар не сме го експлуатирали толкова, но оказа ли, че ще застане на дете. След това 3 пъти, 5 пъти, оплямка накрая отказа. Окей, не го право. Няма демонизиране и да му го натякваме идеята. Опитваме се да разкриеме човека, защото може да се е притеснил. Може, не е задължително, че е взел пари и да откаже от детето. Може поради друга причина да е. Нашата цел не е да покажем, че той е бил едно или едно си, а целта ни е да го разкрием, що за човек. Той явно в този момент се е притеснил. Смята, че може да бъде манипулирано и от това го е страх. За мене, а не просто защото не е взел пари от Орешар. За разлика от вестниците, ние не годим заглавие, което да кажем, Миша Шамаря е взел пари от Орешарски и след това да обясним, че той просто отказал детето. Не е това целта. Целта ни е просто... Добре, а мога ли аз да задам един въпрос? Защо тогава, като няма ограничения за картите, толкова брутално, защото Ваня за мен може да се спечели Ви Брадър, пред проблема, защото тя първо показва качество, показва характер, показва, че е човек, показва всичко, което се иска от един човек да го има. И в един момент, точно когато тя беше водеща, пред цяла България Ваня си се манипулирала водата. Ама. Това беше друго и беше шамар за нея. нея. Тя е резултат 90 за нея и в 10% няма нищо лошо.